са електронните игри. Току-що бяхме там. И сега чакаме Камен от някъде да дойде с батерии, за да ви направим малко снимки. Ето е нашата малка групичка пак. Ето това е хотел отново, погледнат от по-високо. Това е входа, централния вход и палмите високи, високи. Това са хотелските стаи. Това тук са игралните машини. Ето тук има някакви асансьор, в които искаме да се качиме, за да видим още по-отгоре. Ето ги тук войниците строени. Софи, както винаги, иска да каже нещо. Не искам да ти кажа! Хайде сега. Кажи сега какво искаш, Софи. Там има едно нещо. Той има една снимка, ама на снимката то няма лица. Можеш да питаш там. Ако искаш, можеш те да ти дават едно такова и ти да си сложиш главата и се изглежда, че си този човек. Искаш да отидем там? Да, и да ми направят. То е само $8. Само. Я изпей песничката за Штраус, мъничко, запей да поздравиш всички за Коледа и за Нова година И и ще после помислим. може ли да видим? Да, ще отидем да го видим. Хайде. Strauss can't be beat, he can't be beat. His waltzes are neat, they're oh so neat. At holiday time, at Christmas time, a waltz is sublime. At Christmas time, there's no better way to spend Christmas Day, to spend the day. So come waltz with me. 1, 2, 3. It's as easy as can be. The peonies are and the waltz, they are the best. You can learn a thing or two. You would hear the blue Danube everywhere you go. Strauss was the king. He was the king. The waltz was his thing, his favorite thing. With Strauss you'll go far. Yes, you'll go far. 3 beats to a bar. 3 beats for a bar. There's no better way, no better way to spend Christmas Day, to spend the day. So come waltz with me. 1, 2, 3. All around the Christmas tree. Thank you, thank you. Браво! Ето това са машините пак. Няма
толкова много играчи, но ще дойдат. Все още е 4 часа. Excuse me. I'm sorry. You're not allowed to take it. Ето и подготовката за Коледа. Това всичко преди малко го заснехме отгоре. Айде сега да намерим и Софито, която нетърпеливо ни чака. Ето още малко красоти. И все още търсим. Смайл! Ето го хотела от 15-ти етаж на пирамидата. Даже ни се завива свят, като гледаме от тук. Ето хотела, отново от 15-ти етаж. Да е дървен ли? Като в Таханга. Още нагоре има. Още 27 етаж. Наистина има още нагоре. Тук се движи обаче и ще мине нагоре. Питам нещо. Може ли аз и баба и дядо да отидем в тази страна и да видим да помагаме на другата страна? Софи, Да, баба, може да моля. smile everybody! Не, можем да махаме на тази малко. Smile! Усмивка, усмивка за мене! Ками! Аз мога сама, ама просто някой трябва да дойде с мен. Софи, ще изпееш ли пак песничка? Тя ви може ти да Добре, хайде, една стига. не искам някой да сте тук, да може. Ето пирамидата отвътре, от друг ъгъл, пак от 15-ти етаж. Всичко е много мистично. Пожелавам на всеки, който дойде тук в Лас Вегас, да дойде и да разгледа. Сигурно е най-хубавото място. Айде. Сега за фараона е сигурно. Той трябваше камерата да Ето го малкото съкровище. Сега, Софи, ще махаме ли на тати? Да, но той вече мина тук. Така ли направи? Трябваше обратното направим. Няма се. М? Можеше да наземем там. Заедно с това. С фараона ли? С фараона.
Маймунка бе. Ками, как беше оттам? А? Как беше? Кое? Всичко. Кое? Мене не ме снимайте вече. Буби, Буби, Буби. Продължаваме. Може ли да се снима? Не свършваме. Колко снег ме снимай? Снимах, че снимах. Добре. Долу снег, отгоре снег. Айде, дете, Това е вътрешността на пирамидата. Ето Лас Вегас. И тук е в университета в Садън, Калифорния. Моя университет. Виж миналката. Така тук е. Да, баба така вижда. Папа, виж колко хубаво изглеждаш. Вижте. Днес сме в Баба, USC. виж. Ето го и камер. Край. Споделям сега. Университета на Камен. Виж миналката. И не го видя. Хайде, отидем. Ето това е един от много входове. Сега сме около един красив фонтан. Много хубаво паркче. Днес е неделя и няма толкова много студенти. И затова Софи се приготвя да кара канти. Приготовление за каране. Софи! Ето я алеята, по която сега ще тръгнем. Ето Софи на кънки, пристига смело. Миналата неделя беше на зимни ски, сега на ролкови кънки. Трябва да има Там една специална университет. Благодарение на дядо Ваню стана много добра кантьор. Предния път, като идвахме, се качи на кънките на Лили, но беше странно. Но дядо Ваню помогна и сега е много добра. Ето я сега тук се показва. Сърдени са, че само тя е по къси панталони, кара ни да ходим или да си купуваме къси гащи и потници, защото е много топло. Сега си говориш сама.
Давай, Софи. Този фонтан току-що открихме, че се казва Паскал. Софи, дай усмивка. Пред трябва да сложиш на границата. Не, назад да оставиш. По стълбите не е толкова лесно, обаче с помощта на тати всичко става. Смайл! Къде отиваме? Отиваме към факултета на тати. Давай, давай, давай. Нобелисти на... Джордж Ей Оруел. Ками, я пак кажи какво е това? Ками, кажи какво е това, което снимам. Това е паркинг мястото на Нобеловия лауреат по химия за 2004 година. Който е професор в Кристия. Има си място, къде да се спира. Мама! Сега ще ви покажа и часовника. И това е пътя към Computer Science Department. Computer Science Department. Сега сме в лабораторията на Камен. Айде, да прочим. Ето са компютрите. Сега е достатъчно.
Тук сме пред лабораторията, Computer Science Department. Ето ги колелата на студентите. Карат си ги, докато не си сменят собственика. Айде само нашата. Видя ли доста? А? Видя ли доста? Само това е момчето. Ками, какъв беше той, Кой? дето беше в лабораторията? Той е един от моите студенти. Откъде е той? Перу. От Перу. Това ли е единствената сграда по Computer Science? А? Единствената сграда ли е по Computer Science? Но още една от Марина Дел Рей. Айде, Three happy fellows. And the little one is the happiest. Сега това стига, татко. Давай бързо! Като ръката, бързо! Какво трябва да стане сега? Какво ще правиш там? Това голямо нещо хубаво. Да мине отдолу. Ще минеш бързо. Това е музея по естествена история. Тук ли гостувахте ви един цял ден? Да. Знаем за него. Трябва да ви доведеме тук непременно. Свърши то. Не, ще дойдем. Софи, можеш ли да се изкъпиш тук? Тя беше готова да се изкъпи. Не, мама се шегува, не влизай. Софи, дай една усмивка и стани оттам. Ай, ногата. Добре е да позира. Готова си. Добре е да позира навсякъде. Хайде, продължаваме. Айде да. USC погледнат от друг ъгъл. Строителството е малко по-интересно, отколкото обикновените дървени сгради. Ето чакат. Ето един огромен фикус. Телефоните. И пак веселата групичка. Интересни дървета, които има само в Калифорния. Сега Софи гори от желание да мине под фонтана и да бъде мокра. Това е символа на USC, Троянския кон. Затова трябва непременно да се снимаме тук.
София все още суха, но убеждава дядо си да влязат и двама. Претървахме се сухи. Ето един много красив кът с бананови дървета, отново в USA. Това е една пейка с лъвове и София ще направи снимка на баба и дядо там. Това е книжарницата на няколко етажа. Много голяма и хубава библиотека. Кой ще духа свистичка? Папа, чуй да свириш бързо. Сега сме се събрали на много хубаво тържество. Рожден Ще ден. кажа кога почнеш. Давай. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Baba. Happy birthday to you. And many more. Ай. Сега дия мама. 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Baba. Happy birthday to you. Thank you very much. Айде, Аз не мога сама, тя ми помогне. По случай една годишнината на баба. Откакто е дошла в мен. Новото летоброение. Да. Най-ново. Най-новото.
климатична инсталация на 6. Thank you. Да не се разтопи. Ето това е Зато и топло у тортата. нас сега тук. Thank you. Така е лесно да правиш Букета. разделение. Помай. Look. Thank you. Тортата да донесаха, баницата направиха. Ето виновниците за букета и тортата. Не сме ние. Ето рибаря днеска. Пианистката. Рибите ще ги видим по-късно. Пианистката. Ето пианистката. Рибите бяха Thank пострадели. you. Thank you. Какво ще ни свириш още, Софи? Минует. Хайде ти свири, а пък тати ще разреже тортата или баба. Чичо. Чушко трябва да ги реже сега малко да зигзаг става. Това е една. Клап. Хляб. Знаем ги на листия всичките. Що там на съдята сега? Тай. Ти гледаш да съдята да остане повече. Аз искам розата. Софи, хайде още нещо изсвири, Софи. Сега, служи от другата страна малко ръжички за другите. Това е. Не може да вземат розичките да ги премести. Който е нужда от ръжички. Стига вече с това. Партито продължава с чиния с ягоди и гладни хора около нея. Много гладни. И момиче с стара рокля. Добре, стига. Мама, виж, намерих си стара рокля. Та-дам. Пораснало момиче с стара рокля. Нека да звъне, няма Аз ще го взема. Кажи, Машината да го вземе. Не искам да го взема. Hello? Кой знае, че аз да го взема? Hello? така Софи отговаря на телефона. Добре. телефонистката. Добре съм. Бизи. Ками? Бизи. Да, Чичи и Мануела са тук. Сме много бизи. Тортата, както виждате, е поизчезнала. Повече не може. Мама, магия! Махнеш това отпред, както Без по-добре. заемане, няма съмнение, без заемане. Какво? Как това отпред, като махнеш по-добре се добре. Аз те викам Какво? Ракията на Красимир ми се е отразила добре. Продължаваш да записваш обаче. Добре, Мартин. Камък. Извинявайте, тук се получи малка грешка. 42 минус 42. 98 минути. Че, Сега беше ракета да съм Красимир. и тебе да са ти тук. Мен всички ме помнят в сърцето си. 56. Софи, какво ще ни свира? Стига си папала. Гледам ягоди. Я покажи една ягодка. Ние ще пеем с нея, ще пеем с една песен. Най-голямата. Дръж с двете ръце, да не изтървеш. Я да я видиме. Най-голямата. Да снимаш, ние ще изпеем с нея една песен. Софи иска. Я да видим как ядеш. Браво. Може ли? Баш пец. Нещо патриотично. Ти знаем. Високи сини Планини, леки и златни равнини, небе по-снежно от куприна, това е моята родина. Небе по-нежно от куприна, това е моята родина. Обичам те, земя голяма, тъй като си обича мама. Тук мила ми е всяка птица и всяка мъничка тревица. Тук мила ми е всяка птица и всяка мъничка тревица. Обичам българските думи,
То слушам по поля и друми, обичам хубавите песни и приказките ми чудесни. Обичам хубавите песни и приказките ми чудесни. От Младен Как е той? Кляпинг. Thank you. Thank you. Лак. Знай да пее, нали? Абе, като има бабата е него. Я да видим Узо дали е пляскал сега. Ако е пляскал. Узо! Узи! Ляле, обади се. Нали е четите? Да, моята учителка. Когато Чакай мама да снима. Гледам, че сложи софто, ще чете се. Долу служи книгата. Да не сте чува. На баклата. моята учителка се каза. Когато за първ път страхливо аз в класната стая надникнах, тъй ласкаво ти ме погали, че в същия миг те обикнах. Научи ме ти да обичам от ранните детски години. Горите, полята и всичко, което наричам родина. Аз много неща ще забравя, но теб ще забравя ли? Няма. В сърцето си твоето името запазя на мама. Браво. Знае да чете. Видяхте ли, бе? Знае да чете, нищо, че живее в Америка. Да, чете детето, чете. Браво, браво, браво. Сега ще ни посвири ли малко, момиче? Искам и баба само да прочета. Кое? Баба. Къде е баба? Баба, това Да, без. да. Дето е за баба. Баба каза, че и тя била маничка. Софи, помниш ли, че това го знаеше наизуст преди няколко Много е години? старата читанка и трябва да е... О! Но много работи тук за партията. Айде. Нека. Нека да видят какво имахме. Аз го намерих. Къде е, баба? Аз го видях, ти го помня. Аз не за партията на ключата. Дай да видим отзад съдържанието. Малко ще дадеш надолу. Това се казва баба. Баба каза, че не я обичам, защото не я слушам. Тя не знае колко много я обичам. Тя не знае колко много е слушането. Колко мъчно е слушане. Колко мъчно е слушането. Тази заран тя ме изпрати да купя Макдоналдс. Се върнах, баба извика. Косата ми побеля от тебе. Аз казах на баба, не ти побеля косата от мене, бабенце, а зъфна като бисната, нали ми каза, че висната цъфнала, защото слънцето я обичал. И ти цъфна, защото аз те обичам. Ох, бабенци, много те обичам. Да знаеш колко ти и билица. Колко ти Прилича бялата коса. Баба се разсмя. Ох, колко сладко ме целуна баба. Каква е хубава баба с бялата коса и засмята. От Дора Гаве. Браво, браво, браво.
Чете детето, бе. Чте, бе, чте, бе. Местна. Браво, София, ти бе. спомняш ли си стихотворение на английски на Изус? Много бяха те, но коя Чак, кажеш? whatever. Ще кажеш това бе. Поговорката бе, чик-чик, кажеш. How much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Я сега още веднъж малко по-отблизо. How much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? What about the seashells? She sells seashells by the seashore. She sells seashells by the seashore. Нещо по-сериозно сега. Много там. Някой е на български. The Paint Box by Evie Ryu. Cobalt and umber and ultramarine, ivory black and emerald green. What shall I paint to give pleasure to you? Paint for me somebody utterly new. I've painted you tigers in crimson and white. The colors were good and you painted it right. I painted the cook and a camel in blue and a panther in purple. You painted them true. Now mix me a color that nobody knows and paint me a place where nobody goes. And put in it people a little like you, watching a unicorn drinking the dew. Браво. Браво, браво бе, ей, че знай бе. Ай сега малко да посвириш. Това се откопчало, тук че Бе, не птичката каза. Мама, може да ги четеш? Това е един месец като прекалено Натисни дълго. плay. И остана един Не можеш ли месец, сега? само един месец. Виждаш ли тази? Повече се върна в Снимам ви, хора! Ще дойде. Баба, виждаш ли? Да. Снимам ви! Сега, аз съм София Пенев и снимам... Аз съм София Пенева и снимам рождения ден на баба, парти в Пеневици. Сега, това е дядо, върни се, дядо! Чувай, какво ти каза. Бе, дядо! Обърни се и кажи здрасти за камерата. Дядо. Дядо, теб снимам. Да. Кажи здрасти за камерата. Здравей! Сега отиваме тук на баба. Тя рожденичката. Кажи здрасти, баба. Хай. Хай. Ама те забрави български. Сега тук е мама Пенева. И тя е майката в семейството. Кажи здрасти, мама. И Дяди. това е мистер Камен. И той е Доктор. доктор. Кажи здрасти, дяди. Но. Кажи, бе, просто кажи. Но. Друго да кажеш. Там е Емануела. Емануела, кажи здрасти за камерата. Здрасти, камерата. И тук са цветята и Чич последен. Кажи здрасти. Аз искам да съм първи. Аз искам Здрасти, да съм да. Добре. Казвам здрасти. Така си седнал, Не, така съм аз той. искам. И това съм аз. И това е телефона. Буби, Аз стига. те толкова. И това е цялото семейство. И тук е кекса и ягодите. Натисни червеното копче, за да спре. Натисни червеното копче и после се приказва. Не. И тук баба не забравя. И това е най-хубавото. Бързо натисни червеното копче. Това е снимката, дето аз нарисувах. Това е снимката, дето аз нарисувах в училище, дето е най-хубавата. Айде започва да записваш вече. Натисни червеното копче, защото сега не записва. София. О, Да, това червеното копче го натисни. Емануела да го видят, моля те. Те бяха тук, какво не го гледат? Да, ме искам да го видят. там и всичко е записано. Моля те. Къде, утре? Не. Не мога, сега съм изморен. Сега да ме начуть,